Сега сме пред поредното падащо легло, което е чисто в бяло, едно много стилно решение. Лампите са добре подбрани за този интериор. Имаме и локално осветление с две LED диодни спотчета от двете страни с самостоятелно включване и заключване. Тук характерното е, че се искаше леглото да е малко по-широко, за да отговаря на настройка, която не е монтирана в момента. И тези лампи могат да се останат светнати, когато леглото се вдига нагоре, за да се затвори, тъй като те не отделят топлина, не са опасни за пожар, а освен това консумацията им е много ниска. В случая тук имаме заварени мебели на Икеа и комбинацията си става много стилна и ефектна с един нисък бюджет. Благодаря.